Να προσπιθέτευτε. Τύπου ζωάζω να μπορεί να νούκα. Ρωσμένα σε поздравления и подарки. Други фонари. Thank you.
съжалците. И тъй като им пожелавам най-добър бизнес в живота, така да им бари цял живот и си и нататък цял живот. Специален поздрав и преди малко ги била изтървала и сега ги поздравява.